Оха, Сандо, голям го това, че стане от тебе. Знам, Гледай какво става, батко. кръвта ми, бе. Сочни пържоли. Ертане, брат. Мисля, че оставя едно, ама сигурно няма да остане. Другия път. Или да оставя на голяри едно, че с другия път да го пусне. Я завърти да видим. Ето. Виж го. Ох, майко! Красота. Дай ти тарелката! Ще го оправим. О, ба, екстра. Мирише много яко, човек. Други няма бъки, няма какво да чакаш. Дай го в средата той. Да. Не, аз не чакам, аз... Не, аз просто казвам, аз не добре. Една залепна да е. Те нас не викат сигурно. Просто се викат. Деца. Бъки не са деца. И индианци са. Индианци, бе. Ама аз като ги Браво, тази добре каза, вземете от той. Тако? Тая магазинерката добре каза, вземете каренца. Тези съчки да ти така от това. Сега по една бира. И станаха мъже, не се, не? Ага, мъже, я. Адам Олдла. Пазете пържолите. Вижте В една сега. нейлонка го сложете. Адам Там отлади. трябва да има- Виж, Ани, имаме такава Аз ще го турбичка. дигна. обаче в- Искам да ги сложиш тези